Колко състезания си взимал участие? Общо за последните години може би 20-на, 25. В рамките на колко години? От 2019 до 2023, тъй като миналата година нямаше федерация. Преди това пак имаше години, където нямахме федерация. А защо нямате федерация? Защото се карат за власти пари. Едни господа. И постоянно се прехвърля топката от министерство и в момента няма лиценз изобщо. А имате ли някаква възможност да се състезавате без това? На любителски състезания или в чужбина. Повечето пилоти отидоха в чужбина. Има и такива кръгове, които не са рали, високопланинско се казва, където си само в автомобила, 3-4 км. Има няколко такива състезания в България и на писта. Писта Калояново и това е. Друго няма.